Здравейте! Добре дошли на нашия вебинар. Първо ще направим малко проби, да видим дали всичко се вижда и се чува. Виждаме, че вече към 58 участника са се включили. Ще поизчакам още 1-2 минути, за да се включат и останалите, защото за вебинара имаме близо 200 регистрирани желаещи зрители и слушатели. Ще почакаме още няколко минутки. Междувременно, ако по някаква причина ви забие или спрете да чувате, ви препоръчвам да направите рефреш и също така да гледате от Chrome браузър, като цяло най-добре се поддържа от тази платформа. Така. Това сме ние, екипа на Tech Industry България. Аз съм Петрана Зайкова, до мен са колегите Янко Зайков и Иван Кавръков. Здравейте! Здравейте от мен! Заедно днес ще засегнем темата за приложението на УВЦ светлината и УВЦ технологиите и ще ги вкараме и в контекста на настоящата ситуация с коронавирус. Трябва да ви кажем, че ние се занимаваме с УВЦ решения от повече от 5 години, но в момента не е тайна, че тази технология набра изключителен интерес. И именно за това искаме да ви покажем някои решения, които сме направили и да видим до каква степен УВЦ светлината участва в момента в противодействието на тази епидемия. Виждаме вече познати и непознати гости, на тези, които също ни познават, здравейте, на останалите. Радвам се, че въпреки че ни познавате, пак се включвате. Имаме регистрирани зрители от всякакви сфери на индустрията и на бизнеса. Преобладаващи са в момента лекарски кабинети, различни козметични кабинети. Може би за вас, като пряко засегнати от тази извънредна ситуация, тези решения ще бъдат най-интересни. Имаме хора от областта на хранително-вкусовата промишленост, производство на храни, напитки и различни други компании, facility management, различни големи офиси, климатизация, вентилация. Така че ще се опитаме за всеки един от вас да покажем в каква сфера на вашия бизнес може да прилагате УВЦ лампите. И най-вече целта на този вебинар е не да ви убеждаваме, че УВЦ лампите ще ви спасят от коронавирус или нещо подобно, а точно обратното, искаме да внесем малко техническа светлина в цялата обърквация в момента и спекула, която се получава на пазара, защото ние не сме единствената фирма, която предлага такива решения. Но имаме изключително много запитвания и в повечето случаи клиентите започват с именно това: купих лампи от еди коя си фирма, но нещо не се получава. Или други такива въпроси относно приложението, които явно не са достатъчно изяснени и на повечето потребители не им става конкретно ясно до каква степен УВЦ решенията са подходящи с него и как да се прилагат безопасно. Виждаме, че голяма част вече от зрителите се включиха онлайн, така че аз ще премина към нашата презентация. Вие може да я гледате също на цял екран. И още веднъж благодаря ви за интереса и за регистрацията и за изключително силни интереси и запитвания през последните няколко седмици. Отново така да опиша нашето дружество. Ние сме Tech Industry България, в Пловдив се намираме и сме инженерно-търговска компания. От 5 години съществуваме изобщо като компания, но специализираме много тясно в доставка на машини, оборудване и техническа химия за редица индустрии, металообработка, автомобилостроение, хранително-вкусова промишленост най-вече. Разполагаме и със собствена производствена база в Пловдив за нераждаеми компоненти.
Голяма част от компонентите, които виждате по нашите машини, включително и по UV модулите, си ги произвеждаме и ние, като сме така и поддоставчик на някои от нашите производители, които пък представляваме на българския пазар. И всички продукти и технологии, които доставяме, са изпитани от нас, наложени в индустрията и в практиката. И част от нашото портфолио, машини и техника, са всъщност UVC модулите за стерилизация. Къде се прилагат UVC лампи? До момента най-застъпено в хранително-вкусова промишленост, там от години, защото нали, вие знаете, в производство на храни борбата е ежедневна за най-различни бактерии, патогенни микроорганизми, плесени, какво ли не. И в медицината, разбира се, за стерилизация на най-вече болнични помещения. Хубавото на UVC лампите, че ви предлагат едно ефективно решение наистина за 24-часова хигиенна защита, дори в работещи условия на вашето производство. Като ние специализираме точно в това, да ви консултираме, да монтираме модулите, да ги пуснем в експлоатация. И за какво ще говорим най-вече днес? Горе-долу си създадахме следния план. Както споменах, от най-различни индустрии сте в момента като зрители в вебинара. Затова решихме като начало да започнем с темата какво е UVC и как работи. После ще погледнем и UVC технологиите в контекста на COVID, до каква степен работи, кое е спекула и кое е реално. Ще разгледаме UVC решенията за малки помещения, за офиси, за лекарски кабинети, което в момента може би през последните седмици най-продаваното от нас решение. И имаме вече насъбран много така позитивен обратен отзвук от ваши колеги. По-към средата на вебинара ще засегнем темата вграждане в охладителни климатични централни вентилационни системи. Има и такива варианти. И те доста добре работещи. Ще покажем и вграждане на UVC лампи в линии за пълнене и пакетиране на млечни продукти, на захарни изделия, местни продукти и накрая ще засегнем и новите приложения на UVC технологиите, които така изникват в момента като основно покрай пандемията с коронавирус, като нови идеи. Нашият екип е малък, 3 от нас са тук на вебинара, както казахме, Иван, Янко и аз. Нашата колежка Диана ни гледа най-вероятно в момента. Тя отговаря най-често за вашите запитвания и поръчки. И Йовко и Веселин са хората, които монтират решенията на място и обикновено те обират овациите от клиентите за изключително прецизния монтаж, вграждането в централната електроинсталация, за това, че няма висящи кабели, за това, че всичко работи и така хубаво изпълнени монтажи правят момчетата. Марката UV Pro на лампите е от Германия. Произвеждат се от фирма Orca GmbH. Ние сме партньори с тях от 5 години за българския пазар. Като те също са така малка фирма, но изключително успешна и много сериозен производител в тази сфера. Орка идва именно от имената на двамата собственици, Орбах и доктор Калтенберг, оттам Орка. И марката, под която виждате нашите решения, е UV Pro. Нашите услуги включват тук в България на място да ви направим техническа консултация, ако се налага някаква демонстрация, да направим симулация на вашите съоръжения, да направим UVC монтажа и да обучим персонал. И нашата мисия, наистина нещо, на което се посветяваме във всички сфери на дейност на нашата фирма, е нещата, които реализираме да работят при вас и да ви осигурят по-добра производителност и по-добро качество на крайния продукт. Намираме се в Пловдив, както казах, скоро ще бъдем и в нова сграда, в индустриален парк Марково, сертифицирана компания, както трябва. Най-честото приложение на нашите UV модули до момента е в мандри в производство на млечни продукти. Там знаете проблематиката с салмонела и с хиляди други
микроорганизми, изключително сериозен качествен контрол, изключително често взимане на проби и следене и ние оттам знаем, че модулите работят, дезинфекцията се получава и клиентите надграждат своите производства с нашите модули и се радваме така, че успяваме да удовлетворим тяхните очаквания и да градим решения в тяхното производство. Много се използват също в производство на хляб и тестени изделия. Там типичните проблеми, които се срещат са плесени, мухали, на производство на напитки, в животновъдството. Общо взето това са проектите, които сме реализирали до момента. Пак казвам, много преди да се заговори за коронавирус и така нататък. Какво се облъчва с UV модули? Най-често въздуха в помещенията, като тук вече може модулите да бъдат градени в съществуваща вентилация или да бъдат отделни модули, които да се добавят към производство, така наречените децентрални решения. В хладилни складове, в лаборатории, в зали за зреене на кашкавали, на салами, на колбаси, на всичко подобно. Там със сигурност метода дава много добри резултати. И това имайте предвид, че често пъти са помещения, в които няма как с химия и с дезинфектанти да достигнете навсякъде. Особено когато вътре има и персонал или пък стоят отворени хранителни продукти. Друго приложение на UVC модулите е в линии за опаковане и пълнене. Там сме правили какви ли не решения за дезинфекция, например на фолие, на тарелки, защото е важно тези фолия, например, които опаковат кашкавал, сирена, най-различни хранителни продукти, да бъдат облъчени и стерилизирани преди самия продукт да попадне в контакт с тях. Тук имаме изключително много проекти направени и резултатът е много добър. Това повишава до голяма степен и срока на годност и качеството на продукта, който се пълни вътре. И разбира се, другото приложение, освен въздух и повърхности на лъчението е за третиране на вода, в процесна вода, в охлаждащи системи, в охладителни кули. Даже тук виждате един пример от наш проект в завод за закваски, за кисело мляко, за воден реактор за стерилизиране на процесната вода. Някои от нещата, които отличават UV Pro лампите са при нас специално изключително дългия живот на самите пури. 12 000 часа работа при непрекъснат режим с постоянен интензитет. Както и ние и нашия производител даваме 10 години гаранция на електрониката. Защо е важно това да го отбележим? Има различни UV пури на пазара. Ние със сигурност сме в по-високия ценови сегмент, именно поради тази причина. Нашите работят със сигурност 12 000 часа, но като замерваме, много пъти се оказва, че над 2 години могат да работят. Пак това зависи, разбира се, и от областта, в която се прилага, условията в самото помещение. И всички компоненти, които са нужни често пъти да се доокомплектова дадено решение, да се вгради в някаква линия или производство, си го произвеждаме в Пловдив, в нашата база производствена. За UVC решение можем да говорим тогава, когато са съобразени всички компоненти. Имаме съответните пури, имаме съответната електроника, имаме модули за наблюдение на тази електроника и уред UV-метър за измерване и валидиране на това лъчение. Без тези 4 компонента, вие няма как да знаете дали лампите, които сте сложили, поддържат нужния интензитет, за да разрушат ДНК-то и съответно РНК-то на определени микроорганизми, бактерии, които искате. Получаваме обратна връзка, че не се чуваме много добре. Опитайте да направите рефреш на вашия браузър. Ако има хора, които не чуват да напишат, може да презаредите браузърите междувременно. Случва се понякога. Така, аз ще повторя. За UVC решения говорим, когато имаме подходящи UV пори, подходяща електроника, модул, който да я следи и уред, който да измервате и да валидирате дали лампите все още облъчват или са спряли по някаква причина.
А, много се говори в момента за UV лампи. Много хора искат да спечелят бързо от тази технология в момента, поради паниката. За нас, както казах, това не е нещо ново. Нашата фирма тази седмица направи така големи дарения към инфекциозни отделения, лекуващи пациенти с COVID-19, за да може персонал и пациентите да работят безопасно. Такъв тип затворени модули дарихме, които да им позволят да работят непрекъснато в присъствието на лежащо болни хора и на медицински персонал. Акцентираме на това нещо не за друго, за да обърнем внимание на отговорността, която носят компаниите, които в момента реално печелят от тази ситуация. Да, ние сме една от тези компании, защото интересът е огромен, имаме много поръчки, за разлика от други бизнеси, които нали, са блокирани поради редица обстоятелства, но и подхождаме отговорно с тази ситуация и се опитваме да помогнем там, където е най-необходимо. Тук в тази част на вебинара ще поговорим малко какво е УВЦ и как работи този принцип, като част от материалите, които ще видите, са от литература. Пак казах, това нещо не е нищо ново, не е нещо, което сега сме си го измислили заради коронавирус. Аз си го има от години и аз съм копирала един линк, където се позабавяме на официална литература. Може да прочетете, наистина има много материали в интернет, който се интересува. Аз сега съвсем бегло ще го спомена, защото темата нали, е голяма, а вие самостоятелно можете да отделите време и после ще получите и след вебинара доста материали, да разгледате, който иска вече в детайли да влезе. Но като цяло УВ лъчението се дели на УВА, УВБ и УВЦ и вакуум УВЦ лъчение. В различни области на науката и техниката има различни подразделения и начини да се класифицира. Ние тук имаме предвид стандарта, който е за ISO 21348. В природата ултравиолетовото лъчение, което влияе на микроорганизмите, има противобактериално действие, се излъчва в диапазона на УВЦ лъчение. УВЦ лъчите. И под термина УВЦ дезинфекция не се има предвид целият диапазон на УВ лъчение, а се има предвид един доста по-малък диапазон, около 260 нанометра, да кажем, още по-точно 253, в който диапазон ДНК-то и РНК-то на микроорганизмите са най-чувствителни, където те реагират с УВ лъчението и УВ лъчението разрушава реално генетичния материал на всички живи микроорганизми. Всички. УВ лъчението, УВЦ лъчението, то се спира от озоновия слой в атмосферата и не достига до нас. Ако достигаше до нас нали, в природата, щехме нали, да получаваме много сериозни изгаряния. Но изкуствено УВЦ лъчение се създава именно чрез тези УВ лампи, които сега ще разгледаме по-подробно. Ако анализираме действието на УВЦ лъчението в тази дължина на вълната, която споменах, 253,7 нанометра, ще видим, че горе-долу в този диапазон се намира и абсорбиращия спектър на генетичния материал на живите организми. Това е синята линия на графиката. И колкото повече ултравиолетови лъчи биват поети от ДНК материала, от генетичния материал на даден вирус или бактерия, толкова повече и по-бързо той се разрушава. УВ лампите в голямата си част са настроени да облъчват точно в този спектър, точно там, 253,7 нанометра, където е лиловата линия на графиката, за да постигне максимума на ДНК разрушаване. Това важи за всички производители, нали? Сериозни производители говорят на УВ пури. Сега нашата специално, за да бъдат с оптимално лъчение, се съобразяваме с много условия.
когато запитате за УВ решения при нас, ние наистина ще ви зададем хубави въпроси, за да преценим кои пори ще бъдат оптимални за вашите условия, защото едно е да изграждаме в хладилна камера, друго е да работим в постоянна температура. Лампите са на УВ Pro с различни изпълнения, различни дължини. За минусови температури едно, за постоянна температура е друго. В техниката реално метода да се генерира УВЦ лъчение е точно чрез живашните УВ лампи с ниско налягане. И хубаво е, че нашите се предлагат и отделно с специална тефлонова обвивка. Когато правим проекти в хранително-вкусовата промишленост, това е изключително критично, в случай, че нещо се случи и стъклото на лампата се спука. В никакъв случай не трябва да има разпиляни парчета стъкло в хранителния продукт. Най-често задаваните въпроси дали лампите трябва да са безозонови или такива, които генерират озон, кое е по-ефективно. И двата начина могат да се прилагат съвсем съзнателно и ние също можем да ви предложим двата варианта на УВ лампи, но залагаме в нашите проекти изключително само на безозонови такива лампи. Те са изработени от специално синтетично кварцово стъкло, което потиска образуването на озона. Разбира се, когато е необходимо или има изключително желание от страна на клиента, може и да изпуска озон, да образува озон. Но в случай, че в тези помещения ще работят хора, ще влизат хора, гледна точка на безопасност и много други аспекти, се залага при нас на безозонови лампи. Тук ще си го видите на спокойствие, точно как се случва разграждането на ДНК-то и унищожаването на генетичния материал, ДНК или РНК. Сега, генерално всички форми на живот на Земята са базирани на ДНК или РНК, което означава, че всички живи организми могат да бъдат повредени от УВЦ лъчите, включително и вирусите. И дозата, при която над 90% от организмите биват унищожавани, означаваме като LD90 доза. И за да постигнем, например, смъртност 90% на прости бактерии, ще са ни необходими определени дози лъчение. Отстрани в една таблица сме сбили от литературата и от това, което нашите клиенти в хранително-вкусовия бранш са ни дали и споделили, дозите, които са необходими, за да се ликвидират вируси, бактерии, дрожди и спори. Виждате и коронавирус в тази таблица. Той може да се каже, че му трябват сравнително малки дози. Обикновения грип А, който също върлува обикновено в началото на годината, януари-февруари, тази година даже още по-малки дози. Упорити са доста бактерии, стафилококи и така нататък. Даже наскоро в един друг вебинар имаше гост, микробиолог, човек с доста голяма експертиза, който каза точно това, че тестовете за салмонела, за стафилококи са доста по-лесни и ако след УВЦ лъчение тествате и открите такива микроорганизми, вероятно да има и коронавирус. Но ако те са ликвидирани, тестът е чист, значи сте унищожили и коронавирус. Горе-долу, ако видите стойностите, не е далеч от истината това твърдение, но пак казвам, това е твърдение на експерт, който се занимава в тази сфера, основно също за селското стопанство, животновъдство, птицевъдство. Сега, интересно е как се постига интензитета на лъчение. Там сме дали една стойност, тя обикновено се дава в милиджаули на квадратен сантиметър площ. И има начин това да се пресметне. Обикновено, за да стигнем до нужната доза облъчване, смятаме интензитета и времето, за да намерим дозата. И съответно, колкото по-голям е интензитет на облъчване и времето, толкова по-добро дезинфициращо действие. Фактора време е важен в дезинфекцията, както и фактора мощност на лампите, които ще изберете да сложите. Ако, например, 20 секунди облъчваме с
интензитет, да кажем 6 мВ на квадратен сантиметър, получаваме доза от 120 милиджаула на квадратен сантиметър, която е достатъчно да убие дори най-упоритите спори там в таблицата. Същата доза ще получите и ако сложите по-интензивно лъчение, но и искате за по-кратко време да го постигнете. Ако за 2 секунди сложим примерно 60 мВ на квадратен сантиметър мощност, получаваме същата доза. Тук сме сложили типичните дози, при които дадени микроорганизми умират. И коронавирус също умира от UV лампите. Това вече отне наистина месец и половина и ние сами да търсим отговори, да го валидираме това и вече сме и с нашия производител взаимно ставаме за тези думи, че това облъчване може да унищожи точно този вирус, от който най-много се интересувате в момента. Сега, ясно е, че UV лампите те няма да спрат пандемията от коронавирус, няма да минимизират риска напълно, но инвестирането в подобни решения до голяма степен възвръща нормалността в нашите бизнеси и наистина това всъщност търсим и това искаме на този вебинар да акцентираме. Кога и как, при какви условия може да използвате UV лъчите. По данни тук на Министерството на здравеопазването на Германия от 26 март, горе-долу началото на епидемията, и по тяхни данни, пак казвам, коронавируса се задържа до 3 часа във въздуха, до 4 часа върху повърхности от метри месинг, както са, например, доста брави на врати, 24 часа върху картони и 2-3 дни може да прекара върху повърхности от нерождаема стомана и пластмаса. Ако обаче погледнем тук дозите UV лъчение, виждате, че тук наистина може с UV модули да се блокира размножаването на вируса. Извадили сме най-типичните вируси и дозите на лъчение, които са необходими, за да бъдат унищожени. Виждате, примерно при ротавирусите е доста по-голяма стойността, почти 2 пъти повече мощност да трябва, отколкото при коронавирус, но пак зависи и от повърхността, която третираме. Въздух ли е, по-грапава повърхност и така. Някъде може да са нужни повече дози. Още на 8 март, преди въобще да се обяви извънредното положение, Министерството на здравеопазването и Националният център по заразни паразитни болести изкараха алгоритъм за дезинфекционните мерки, които трябва да се вземат от обекти с обществено предназначение в условията на епидемията. Нали? И този алгоритъм в точка 5 касае именно дезинфекцията чрез UVC светлина. Мъкнем и това, за да покажем още един път, че наистина много преди да избухне тази тема, UV лъчението се знае, познава като такъв метод. Ако ви интересува на сайта, като отидете на Националния център, ще видите алгоритъма, там се касае и третирането също и с химични продукти, за който не го е прочел, препоръчвам да го потърси, да се запознае. И тук този алгоритъм касае два вида бактерицидни лампи. Такива от затворен тип, които обикновено се използват за дезинфекция на въздух, и лампи, които са от отворен тип с директно UVC излъчване. Има си разписани правила, кога се използват единия метод и другия метод. Националният център също препоръчва силно лампите да са без да не продуцират озон. Особено когато в тези помещения наистина влизат и излизат непрекъснато хора. За постигане на ефективност, разбира се, конкретното UVC решение и броя на лампи и модули трябва да бъде винаги съобразен с големината и спецификата на помещението и с неговия целия обем. Като дават и така една минимална стойност, която трябва да се поддържа на UV интензитет.
Тази стойност, тук отпред съм я написала също така, при 20 минути работа, какво може да достигнете като дози. Може да го видите после. Сега, по отношение на разликите между това, каква лампа бихте избрали, да кажем, ако сте офис или кабинет лекарски, ще поговорим малко на нашия колега Иван Кавръков, който тук последния месец изключително и само с такъв тип клиенти работи и вече така се събрави доста обратна връзка от тези кабинети, които сме оборудвали. Минаваме точно към тази тема и ви прехвърлям към Иван. Здравейте! Казвам се Иван Кавръков, отдел продажби в Тех Индустрия България. Както вече разбрахте, нашият вебинар е на тема УВЦ дезинфекция. Аз ще ви представя затворени вентилационни модули и отворени открити с и без рефлектор. Даже това, което виждате на снимките, са от наши проекти изпълнени. Тези модули са предназначени за пречистване на въздуха по въздушен път в офиси, чакални, стоматологични кабинети, лекарски кабинети, спа центрове, фризьорски салони и съответно индустриални помещения. По-нататък ще ги разгледаме по-големи модули и производства. Както вече госпожа Зайкова спомена, дозата, която е нужна за да разруши даден вирус, се нарича LD90. При обикновения грип е нужна малка доза от 2 милиджаула, а при коронавируса експертите са доказали, че е напълно достатъчна 4 милиджаула на квадратен сантиметър. Върнахме обратно слайда на дозите на UV лъчението, необходими за разрушаване на съответни видове вируси. Освен коронавирус, там има и вирус на хепатит А, ротавирус и така нататък, който не е успял да погледне. И преминаваме пак и към съответно нашите решения. УВЦ модулите се използват за ефективно намаляване на пренасене на вируси, бактерии, микроорганизми, плесени, като засмукват въздуха и облъчват ефективно, без да има вреда върху хората, тъй като технологията е озон-фри, без да образуват озон въпросните лампи. Сега информация малко ще ви представя за модулите. Най-малкият модул, който е V50, е предназначен основно за малки кабинети, салони. То обръща до 50 кубика на час. До 50 кубика на час прекарва през него въздух. Друг модул е този, който виждате долу, VLAB, който е до 100 кубика на час. И съответно следващите това са вече индустриалните модули, които са V300, V500 и V1000, съответно до 300 кубика на час, 500 и 1000 кубика на час. Те са вече за индустриални решения в индустрията конкретно. Както вече казах, за малките кабинети, фризьорски салони, спа центрове е достатъчен модул V50. Съответно, пак след консултация, размер на помещението, височина, как е разположено, има ли прегради и така нататък, ще подберем точно модула, който е необходим за вас. Да, може някъде да са необходими и повече от един модул, разбира се. Това пак зависи от квадратурата и спецификата. Важно е просто да бъде покрито максимално обема на цялото помещение. Това всичко, което виждате по слайдовете, са наши реализирани проекти от последните дни, да го кажа. Да минем към открития тип. Преминаваме към открития тип модули. Така. Следващите модули, които искам да презентирам, са за деактивиране на вируси върху повърхности и съответно въздух. Това са VDO открит тип, отворен тип без рефлектор и VDS с рефлектор. Когато се
дезинфектират правилно, позиционират на стена или таван, въздухът се дезинфицира, а вирусите по повърхностите се елиминират. Нужно е обаче да се внимава, защото директната УВЦ светлина уврежда кожата и очите, затова лампите, тези, които са отворен тип, се включват през нощта и извън работно време, когато няма персонал. В случая на слайда в момента, който виждате, това е лекарски кабинет, едната снимка в ляво. Когато не работи вътре, когато няма хора, няма персонал, няма никой, се включва и се обръща надолу към помещението да облъчва, а в случай през деня е насочена към таван, както е на втората снимка, примерно, която е дадена. Към таван или стена съответно. Също тези модули, откритите, отворените, са за подходящо за операционни зали. Това, което виждате, пак са по наши проекти. Това е мандра. Също, пак го казвам, зависимост от помещението, зависимост колко време трябва да работи, къде трябва да работи. И се подбира модула. След допълнителна консултация вече ще уточним модул, кой е подходящ за вас. Има няколко въпроса от чата. Ние ще се опитаме да адресираме към края на вебинара повечето от въпросите, защото не успяваме своевременно да получим всичко. Основно за кабинетите често ни питат, да, увреждат ли се стайните растения в вашите офиси и кабинети. Нямаме тук достатъчно наблюдение. В нашия офис работи един вентилатор и растенията все още са окей, горе-долу от един месец. Не би трябвало да им повлияе, но пак зависи от растението и от колко близо е облъчвателя до него. Възможно да се увредят, да. Възможно. И отвореният тип, съответно, ако е прекалено близо, ако примерно, ето тук Иван Данчев пита, ако светлината е открита, но свети към стената, не е ли опасно? Ако е към стената, няма директно да ви облъчва, но трябва и да е на достатъчна височина. Ако вашето помещение няма необходимата височина, ще ви облъчи и не е желателно. В този случай добре да изключвате лампата. Като примерно тук сме решавали и такива казуси, да кажем с сензор, който засича, когато влиза някой в залата, да се изключи осветлението, като излезе и няма никой не мърда вътре и се включва отново. И това е възможно. Това касае откритите облъчватели от отворения тип. Ако наистина непрекъснато има персонал и нямате достатъчно височина нагоре, за да ги инсталирате по-нависоко, е предпоръчително с вентилационните модули, които могат да работят нон-стоп. Само да вметна нещо тук за включването и изключването на въпросните лампи, пори. Не е желателно лампата да се включва и да се изключва повече от 2 пъти на ден, тъй като ми намалява рязко живота на самата лампа. Това е доказано от нашия производител. Просто трябва отвореният тип да се предвижда къде ще се ползва и ние ще дадем решение дали е удачен той или някой друг модул. Точно така. Това, което най-много им съкращава живота не само на нашите продукти, въобще на този тип решения е постоянното, честото включване и изключване. Това преценяме наистина къде точно ще се прилагат. Ето пак още решение. Това е охранително-вкусовата промишленост. Тук на доста по-голяма височина, доста по-мощен и дълъг корет сме монтирали за облъчва както повърхностите, така и въздуха. Така, сега това е едно много интересно решение. УВЦ модул кутия, предназначена за дезинфекция на банкноти, малки документи, всякакви пакети. При кутиите с минимална мощност 2 мВ на квадратен сантиметър, още на втората минута е достигнато 240 мJ на квадратен сантиметър, напълно достатъчно да унищожи всички вируси и бактерии върху грапави повърхности, където най-трудно се унищожават самите вируси и бактерии. Сега относно влиянието на УВЦ, лъчението върху пластмаса, текстил, питаха ни за маски, питаха ни за дамски чанти, питаха ни за смартфони.
все още ние правим експерименти. Специално за пластмасови повърхности, основно в логистиката, в производствата, където има транспортни линии, повлиява се, но след доста време. Трябва доста дълго време да е бил в експлоатация. След вебинара, не съм го извадила тук като информация, но след вебинара ще го прибавим към файловете, които ще получи всеки един от вас. Там имаме един експеримент точно с пластмаси и тяхното обезцветяване и реакция след време, но след доста време. Пак всичко зависи от интензитет и от... Аз ще добавя за пластмасови транспортьори в хранително-вкусовата промишленост. Нашето наблюдение, че след около 2 години вече могат да се забележат пожълтявания върху пластмасата, което е нормално. Но ние говорим тук 16 часа работен цикъл. Пряко облъчване, непосредствено не повече от 5 см. Ако вашите пластмасови уреди, техника се намират на около 30-40 см от UV светлината, почти е невъзможно да получите някакви отцветявания или пожълтявания. Да, сега господин Зайков ще поговори малко и за нашите решения за вграждане в централни охладителни климатични системи. Това, което показахме до тук е за места, където няма кой знае какви условия и предпоставки да се сложат UV лампи, но има някъде възможност директно във вашия централен климатик или въздуховод или хладилна инсталация да се вградат модули. Така, сега здравейте от мен, инженер Зайков. Аз съм общо взето за всякакви технически въпроси на ваше разположение след семинара. Тук ще разгледаме малко по-конкретно внедряването на нашите модули в охладителни инсталации или такива въздушни. Тук ще засегнем по-големите такива, индустриални, които най-често са предмет на дезинфекция в големи молове, болници също или обществени сгради, където са с централна въздушна инсталация, ОВК. Виждате една примерна схема. Има 2 варианта за проникване на въздуха в такава сграда, директно отвънка или чрез рекупаторна система, която обработва един и същи въздух в затворено пространство. Принцип общо взето един и същ, въздуха влиза отвънка или от стаята, който преминава през филтри и посредством вентилатори го придвижва нататък по въздуховода. Обикновено нашите лампи се монтират непосредствено след филтри, HEPA филтри или такива, за да може наслоените микроорганизми и бактерии в самите филтри, минавайки въздушния поток през тях и разнасяйки ги по въздушния канал, да бъдат облъчени от UV светлината и същевременно, връщайки се обратно в сградата, ние да имаме гарантиран чист въздух, свободен от всякакви бактерии, микроорганизми и така нататък. Тук, което е най-важното за нас, изчислявайки една такава инсталация или внедрявайки, е капацитета на тази въздушна инсталация, иначе казано сечението на въздуховода, колко е голям, скоростта на въздуха, който минава през въздуховода, респективно и през лампите. Като тук нашите колеги от Германия, те имат няколко много стандартни модула, които също могат да намерите в нашия сайт, един от които е LKE, така обозначен. Виждате, това е една стойка, върху която са монтирани лампите. Тя може да са 2, може да са 4, може да са 6. Зависи от конкретната инсталация. Както по-рано видяхме, ако е необходимо по-голяма доза ние да вкараме в по-кратко време, съответно ще има доста повече лампи. Ако въздушният поток е много по-бавен и съответно много по-бавно минава през лампите, съответно ще са по-малко лампи. Но така или иначе ние, получавайки информация от клиента с каква скорост въздуха минава през въздуховода, ние изчисляваме тази точно конкретна LD доза 90, която следва да ни даде
колко лампи и какъв интензитет ние да вложим в една такава въздушна инсталация. Различни са модулите, както виждате. Имаме и такъв, който е с така наречен КМД. Той позволява лесен монтаж директно в каналите на въздуховода. Там, където ние нямаме възможност да сложим рамка или да изградим някаква конструкция, те са фланцови модули, фланцови връзки, които пробиваме директно самият въздуховод и по този начин лампите биват разпределени в пространството. Специално този модел е с чупещо се рамо, т.е. ако ние, изчислявайки, че имаме нужда от по-дълга лампа, реципрочно по-голям интензитет, имаме възможност тук да ги наклоним по дължина, за да може съответно те да бъдат инсталирани. Ето виждате тук още няколко примера от нашата практика. Самите модули, те могат да бъдат вграждани директно вътре в стая. Виждате тук една ръкопаторна инсталация за зреене на кашкавал. Въздуха, който преминава и се нагнетява в едно затворено пространство, перманентно 24 часа той бива дезинфекциран и следен. Тук е много важно да се отбележи, виждате колко много лампи се налага някакъв път да се сложат в един въздуховод, според зависимост колко въздух трябва да се обработи. Тези лампи те трябва да бъдат следени. При тези инсталации е задължително също използването на наблюдателни модули, които в реално време следят интензитета на лампите, както и тяхните работни часове. Защото ако ние ги слагаме по покриви на сгради или там, където човек трудно има достъп, който е най-честият случай, все пак те трябва да бъдат следени по всяко едно време, да има такава възможност, за да може да бъде гарантирано и тяхното действие. Така че това е част от нашата работа, ние да направим симулация на вашата хладилна, въздушна инсталация, да определим колко са броя на лампите, с какъв интензитет и да изработим едно контролно табло, върху които вие да имате достъп чрез дигитални инструменти, да следите самите лампи, техния живот и техните работни часове. Когато има проблем, това веднага ви се сигнализира. Към момента сигнализацията е цифрова, т.е. има съответно червена лампичка, жълта лампичка. Тогава вие виждате, изписвате се дадени грешки, след което се свързвате с нас и ние идваме да отстраним или да ви консултираме на място, за да видим какъв е проблем. Сега като кажем и някои изпълнения в линии за пълнени и пакетирани на хранителни продукти, от сирене и кашкавал до вафли, десерти. В една такава автоматична линия решението е много просто за вграждане в самата линия. Като целта тук е да бъдат облъчвани повърхности, които ще влезат в пряк контакт с храните, фолия, тарелки. Както знаете, нали, те няма как да дойдат стерилни от производителя на фолио, например, или опаковки. И много трудно биха могли също така да бъдат дезинфекцирани с химичен препарат преди пълнене. И UV лампата тук в тези пакетажни линии е много, много добро и не чак толкова скъпо като инвестиция решение. Виждам въпрос от господин Влахов, които най-често се задават също. Лампите за климатични камери нуждаят ли се от поддръжка през експлоатационния период? Абсолютно всички лампи, без значение къде те се монтират, се нуждаят от поддръжка. Тази поддръжка е съвсем елементарна. Общо взето на всеки месец те трябва да бъдат почиствани с малко спирче, с тампонче, по натрупаният прах, мазнина, в зависимост там къде те са работили. Защото натрупания прах по лампите силно ограничава тяхната
UVC радиация. Тоест ние, поддържайки лампите всеки месец чисти, съответно си гарантираме техния живот. Сега, когато е трудно това нещо, както е в случая при въздушните канали, затова при нас те се изработват на така наречени модули. Тоест те са тип касетъчни, където вие много лесно може да, отваряйки обикновено след HEPA филтъра, винаги има едно такова пространство, където вие имате лесен достъп до пространството. Там пък съответно и ние ги слагаме. Тоест вие много лесно може да ги издърпате като модул, да ги забършите и да ги вкарате наново. Тоест винаги една такава поддръжка ежемесечна, която ние също, изпращайки ви лампите, ви изпращаме и начин на поддръжка и при тяхната експлоатация следва да бъде правилно. Лампи за изгаряне на мазнини има, но това са така наречените озонови лампи, които те са конкретно единствено само за тази област, т.е. те изгарят мазнини и главно тяхната функция е да изгарят мазнините при филтрите, които след като работейки няколко месеца, една такава инсталация, която засмуква мазнини от големи кухни, хотели големи или подобни индустриални помещения, те изгарят тази мазнина върху филтрите и по този начин освобождават въздушният поток и от тук съответно пестят енергия на клиента, който решава да ги сложи. Доколкото сега знам, наши клиенти също ги използват и за обезвредяване на миризми, неприятни миризми, които се дължат на микроорганизми, които виреят в тези канали. Така че да, конкретно имаме и такива лампи, може да ви предложим. Но това са озонообразуващите лампи. Да, те са извън сферата точно на вируси, дезинфекции и така нататък. Отиваме пак на пакетажните линии и тук на този пример може да видите и отговаряме така и на един друг въпрос от чата относно замерването на интензитета. Да, това го правим с UV-метър. Има много методи и ние имаме необходимото оборудване да измерим, да валидираме модулите. Още примери тук от дезинфекция на фолио, примери за дезинфекция на транспортна лента, по която се движат десерти. Общо взето в хранително-вкусовата промишленост имаме доказани резултати, най-вече защото и там самите технолози, лаборанти непрекъснато следят параметрите и взимат проби. И както вече видяхме и от таблиците, които ще намерите в първата част на презентацията, лъчението, което се генерира, го съобразяваме с нужните микроорганизми, които клиента непременно държи да ликвидира. Да преминем малко да поговорим по нови приложения на UVC технологиите. Тук вече е забавната част от вебинара, защото на всеки нещо му хрумва в момента относно това къде може да вложи една UV лампа. Ето тук виждате примерно робот или количка с UV лампа, които са за дезинфекция на болнични помещения, при смяна на пациентите, да влизат в стаята, да светят известно време и да бъде след това вкарва следващия пациент. Опитахме се и тук в България нещо подобно да измислим като роботизирано решение, но проблема на нашите болнични заведения в голямата част е именно неравни подове, много прагове, стълби, такъв тип решения те са подходящи за малко по-съвременни болнични заведения, където реално на такъв робот може да му се програмира и пътя и той сам да си върви, да си влиза от стая в стая и да си излиза. Идеята е тук да облъчват така открито, когато няма хора в самото помещение. Иначе може също да го направите и на количка, която да пренесете в съответната зала и да я включите, да постои светлите, да изнесете обратно след съответния режим време, който трябва да работи. Имаме в момента и много запитвания от транспортния бранш, метро, автобуси, линейки. Това е една снимка от една статия относно това, че в Шанхай метрото ще бъде оборудвано и транспортните им средства с UV модули за дезинфекция. Това е също една модерна сфера, която се отвори в сферата на транспорта, обществения транспорт.
Тук има въпрос от господин Николов. Възможно ли е обработването на разтвори и съхраняване в резервоари? Тук въпросът е добър, за да добиете и другите представа. УВ светлината се изчислява на нейната пропускливост спрямо светлина към разтвора. Тоест, ние ако имаме чиста вода, съответно нейната пропускливост е доста по-голяма. Ако този разтвор, който ние не знаем какъв е с по-ниска пропускливост към UV светлина, съответно ние трябва да засилим доста интензитет. Как става това? Обикновено наши клиенти изпращат разтвора, с който те искат да дезинфицират. Ние го изпращаме на нашите колеги в Германия, които изчисляват каква е тяхната пропускливост и съответно изчисляваме необходимия интензитет и колко броя лампи. Тези модули, които са за такива, те са с IP68, т.е. те позволяват директно потапяне в резервоар или същевременно да бъдат вградени в някакъв реактор или някакъв водоизточник, където директно тази светлина да позволи да бъде облъчена. Сега тук това е по простият начин обяснено, но има много изчисления и много неща, които трябва да се направят, за да се докаже и да се изчисли кое е най-добрият вариант това нещо да бъде свършено. Имали сме запитване от производители на боза. Именно там пропускливостта е почти никаква, съответно нямаме решение за този сектор. Имали сме запитване за розова вода, за какво ли не. След вебинара вие ще получите нашите контакти, материалите. Ще се радваме да се върнете с индивидуално вече към нас с запитвания, за конкретно за вашия казус, да видим какво може, какво не може. От чата още един въпрос, дали препоръчваме модулите за домашна употреба. Точно ние, Техиндустрия България, не препоръчваме нищо от нашите продукти за домашна употреба. Не сме такъв търговец. Виждаме на пазара, че е залят в момента с такъв тип решения. По-добре запитайте за домашна употреба другите търговци, които рекламират решенията за домашна употреба. При нас всичко е за индустриална употреба. В най-лошия домашен битов случай би било фризьорски салон, козметично студио или някакъв тип малък кабинет и офис. Но през юридическо лице, т.е. при нас не може да закупите като физическо лице модул. Това ни е просто като политика. Иначе на пазара има страшно много в момента, през социалните мрежи върват реклами на какво ли не. Ние се надяваме от този вебинар и от материалите, които ще ви споделим след вебинара на имейлите, които сте дали, да стигнете сами до заключение какво ви е нужно за конкретния ваш, това, което сте намислили да използвате. И да знаете какво да питате и другите вече, когато искате нещо за домашна употреба, да видите какъв интензитет трябва да може дадения модул да ви гарантира. Но UV-лъчението, както казахме, изобщо не е безвредно и когато го прилагаме и го монтираме в офиси, в промишлени обекти, ние се съобразяваме с изключително много параметри и когато не е възможно, ние ще ви кажем не, ние ви го препоръчваме или не е възможно. Вкъщи би ви препоръчал да използвате дезинфектанти, защото ние няма как там да ви дадем каквито и да били повече насоки от това. Опасно е лъчението и контролирано се прилага с доста инструкции от наша страна ще се получават, когато сложим модулите. Технически въпрос. Какъв е средният срок на доставка и изпълнение на индивидуални проекти? Всичко е строго зависимо. Поддържаме доста на склад. В момента имаме, може би, да изработим 100 индивидуални проекта. В рамките на 2 седмици се опитваме да осъществим такъв проект. Сега има забавяне на някои от компонентите. Предвид ситуацията и огромното търсене, то не е само в България, то е в цяла Европа. Но 2 седмици е максимума, който успяваме да реагираме. Ако е нещо вече строго специфично, ние ще ви кажем по време. Има и неща на склад, да, има и неща, които може да поръчате и веднага. Вредности за хората. Облъчвате си, получавате изгаряне на кожата на очите. Има радиация. Няма изискване на безозоновите лампи да проветрявате помещението, но като цяло вие трябва да си проветрявате помещението. Нали това?
Но нали, когато използвате лампи, има пури на пазара, които генерират озон, това трябва да внимавате, когато решите да си купите нещо подобно. Да, те са силно мерзливи. Там няма как да не е отворено след това. Още един път въпроса за включването и изключването. Да, когато е затворен тип лампи, вие няма смисъл да ги изключвате и да ги включвате. Те са направени да работят 24 часа, 500 дни е нашата общо взето гаранция за тия 12 000 часа. Те не представляват никаква опасност. Монтирани на малко по-високо, т.е. да няма възможност някой директно да погледне вътре в лампата, защото единственото, което може да навреди, това е възпаление на очи при пряко попадане на UV светлина. Иначе през другото време тя се е направена да работи 24 часа, т.е. няма смисъл вие въобще да я спирате. Тук един пример сме сложили наистина монтаж преди броени дни в козметично спа студио. Тук даже клиента поиска специално дизайнерско изпълнение, което сме правили индивидуално, виждате. Тук при затворения тип вие нямате, кожата ви, очите ви нямат никакво съприкосновение с тази лампа, но тук е с условието, че това единствено и само върти въздуха в помещението, няма как да ви облъчи повърхности. Но при непрекъснат режим на работа с времето, с акумулирането на това лъчение, вие в тези кабинети чекални ще имате една много по-стерилна среда и вирус вътре ще бъде много по-малко вирулентен, така да се каже. И до много голяма степен, до 90% се редуцира разпространението в въздуха. Това е едната от тези снимки в нашия офис, дори където не сме успяли да си го закачим на тавана или на стената, сме го сложили отгоре върху шкафа. Това са решенията готовите и в малко по-индустриалния вариант, по-мощните. Виждате и как са сложени на определена височина. Относно шум, също технически въпрос. Тези, които са за офис и по-малките, те са не повече от 30 децибела, т.е. почти безшумни или много малко, сравнимо с звука на вентилатор от компютър. Сега там, където виждаме точно сега на слайдовете, индустриални, много по-големи, съответно вентилаторите са големи. Тук шума, разбира се, е доста по-силен, но пък в едно производство едва ли ще чуете шума от вентилаторите спрямо останалите, които... Този модул ще е сравнил с обикновено климатично тяло, което чувате в вашето помещение. Съобразено и шума. Но няма как, когато е вентилатор, да няма и съвсем никакъв шум. Това са само въздушните. Разбира се, другите, които са стенни облъчватели или стенни рефлектори, те нямат абсолютно никакъв шум. Там имаме една лампа. Дали имаме лампи на склад, пита някой, трябва да уточните какво искате. Енергоемко ли е използването на лампите? Не, те са с трансформатори, т.е. тук те се захранват на 220 волта, но тяхната прака консумация е около между 20 и 40 вата на пура. Т.е. ние ако имаме 10 пури, са 400 вата. Но 10 пури е една доста индустриална инсталация. Обикновено една лампа е не повече от 20 вата, т.е. няма никаква консумация. При наши клиенти, които монтирахме вече отворен тип, да, имаше в началото и клиенти, които върнаха обратна връзка, че са усетили интензитета на лампата, съветваме да завъртите рефлекторите нагоре и като цяло с едно на ум е това приложение. Именно затова казвам да не се спекулира излишно и за домашна употреба тези неща, които предлагат по интернет сайтовете. Честно да ви кажа, от към мощност, интензитет и приложения сме много скептични ние тук. Хората, които се занимаваме с лампи. Много преди да се занимаваме с коронавирус всички. Ще се върна напред в слайдовете. Вие ще ги получите всички тези слайдове, ще може да ги разглеждате на воля и на нашия сайт има немалко проекти качени. Има много запитвания в момента от спедиторските транспортните куриерските фирми за дезинфекция на пратки и работим тук по няколко такива запитвания за UV тунели, през които да минават такъв тип кашони. Трябва да ви кажа спокойно да си поръчвате, защото
скоро ще оборудваме такъв тип клиенти и пратките ви ще бъдат дезинфекцирани преди да стигнат при вас по конти, по спиди и така нататък. Сега вече тук е много сложно, защото особено скоростта на движение има голямо значение при калкулиране на модулите и се иска една много по-сериозна система да се направи от тунел, за да се облъчва всякъде тая пратка преди да дойде към вас. Така. Имаме въпрос относно имунитета на хората. Ами, какво да ви кажа? Сега няма как да знаем, ние точно сме си го сложили преди един месец нашия вентилационен модул в нашия офис. Ще следим ситуацията с нашата имунна система и ще държим в течение. Не е чак толкова стерилна средата, пък и вие влизате от офиса в контакт с други хора. Никой не може да ви каже откъде и кога се случва дадено заразяване. Но е хубаво наистина за чекални, за гишета, за места, където непрекъснато влизат непознати хора. Е хубаво да има нещо подобно. Офиси на банки в момента на телеком оператори сме направили както с открити, така и с закрити модули. Просто защото хората усещат така една по-добра среда за работа и със сигурност средата за работа е по-добра. Ако сте на гише и всеки ден обслужвате десетки, стотици хора, ще искате да не ви е, да ви е малко по-стерилно. Озона влияе, да. И UV лъчението като цяло унищожава всичко живо. За това говорим за тази разлика между закритите и откритите модули и това внимание, с което трябва да се използва технологията. Технически въпрос. Придружаващата електроника следи ли за запрашеността? Не, за съжаление, електроника няма как да следи за запрашеността. Тя по-скоро може да усети единствено, ако интензитета намали от към вътре в лампите. Тоест, запрашеността няма как да бъде следена от електрониката. Тя следва да бъде установявана при ежемесечните контролни прегледи на самата лампа, за да бъде забърсвана. Сега вие ако видите, че при вас запрашеността не е голяма и се налага на 6 месеца да го правите или на 3 месеца съответно ще го правите. Но няма как електрониката да го прави това нещо. Имаме един въпрос и пак за поддръжката на лампите. Секунда само. Затворените лампи как се почистват? То е точно така. Те са направени. Върни снимката обратно в кутията. Да видите. Ето ги тук. Не. Където е с фаница. Да, бе, там кутията, където е. Кутията. В смисъл, всеки един модул той е съобразен така, че да може да го отворите, разкрите и да почистите. Ето, общо взето в принципа, така е и в затвореният модул. След като свалите решетката на тръбата, която е, вие ще намерите този фланец, който е на 3 болчета. След като ги развъртите, той позволява лампата да бъде издърпана навън, да я забършите и да я сложите отново. Тоест тук цялата операция трябва не повече от 5 минути. При вентилационните модули за офисите по същия начин, тук отстрани има една капачка, която си я сваляте. Тя зависи вече от модела, изпълнението ще е различно, но има пътване как се сваля. Вътре са облъчвателите, забърсвате, разбира се, ще има прах след време, неизбежно е. Забърсвате и така. Това е. Да, електрониката дава сигнал за намален интензитет. Тя предварително се настройва. В самата лампа ние преди да я изпратим, настроим електрониката към лампата с необходим интензитет. И по този начин, това го описваме и в протоколи. И по този начин това е и по-различното от нашите лампи, с които ние се занимаваме и другите, които са с дросълово запалване. Тоест електрониката бива предварително настройвана и по този начин тя следи постоянно за интензитета. Когато интензитета на лампата падне, съответно тя сигнализира. Но вече тук вие трябва, за да го видите, ще трябва да се закупи и такава техника, или тези, които виждате долу в ляво. Това са така наречените модули за наблюдение. Тоест, електрониката трябва да подаде сигнал
на такова тяло или на такъв модул, който да отчете съответно по-ниският интензитет. Иначе няма как да забележите. Електрониката ще го забележи, но тя трябва да даде сигнал някъде. И реално модула за наблюдение, те са различни видове, в зависимост от това колко модули са включени в една линия, ще ви дава сигнала всъщност дали има необходими интензитети и ще ви отброява работните часове. Най-простият модул е за 4 лампи, автоматизираният е за 24 лампи, може да ги следи в една верига. Има въпрос дали работим и с други производители. В момента не, иначе от всякъде ни застрелват с предложения. Ние си работим много добре с нашите колеги от Германия и вярваме в тяхната компетентност и опит. За УВЦ бокса имаше въпрос. Отивам на бокса, да. Сега ще превъртим малко пак слайдовете. Ето бокса. В момента го няма наличен УВЦ бокса, попитахте, но може да бъде изработен за много кратки срокове. Тези боксове като цяло са поръчки от наши клиенти по тяхни задания. По тяхно желание да се плъзга табличка, в която да слагат, например, документи или да бъде нещо, в което да затварят цели пратки. Трябва да питате вече, да обясните малко повече, после на нашите имейли може да пишете какво смятате и какво искате. Ние го правим, изработваме го. Решение за офисни помещения без отворяеми прозорци в бизнес сграда. Тук вече засегнахме тая тема. Там, където може да позволи внедряване на модули директно в климатичната инсталация, най-удачно е там. Ако е съвсем вече различни по-малки офиси, които съответно трябва да са, тогава вече следва да бъдат вложени от тези модули закрит тип V50. Това е най-малкият модул, който ние имаме, който средно обработва за около час-два едно помещение от 20-30 квадрата. И ако този офис, съответно вътре в помещението са с закрити врати или с прегради, това означава, че вие трябва да се предвидите горе-долу за всеки офис по едно такова. Защото няма как сложени в единият край. Да кажем един голям стелаж или секция за документи по средата на офиса да ви разделя пространство, може да трябва да сложите два вентилатора във всеки. Или пък помещението е под геобразна форма. В всяка зона да трябва да си предвидите един такъв V50 модул. Е най-добрият вариант. Ако не са отворяеми прозорците, при тези вентилатори не е фатално, но като цяло може да напишете после какво конкретно имате предвид. Имате ли централна вентилация? Да видим там какво може да се направи. Горе-долу това е от нас. Питайте още малко, 5-10 минути още можем да си позволим да останем на линия. Още един път повтаряме, вие сте регистрирани с имейли, на който получите линк за вебинара. На същия този имейл, може би в понеделник, ще получите тази презентация, плюс различни други материали, сертификати, линкове полезни, които сме събрали за вас да четете, норми и така нататък. И на вашите имейли ще бъдат изпратени в понеделник. На имейла, който сте се регистрирали за вебинара. Потърсете ни онлайн, последвайте нашата Facebook страница, LinkedIn страница, има много интересна техническа информация, не само за UV модулите, въобще за всичко, с което се занимава нашата компания. Абонирайте се за нюслетъра, ще се радваме да останем в комуникация. Ако някой от вас реши да се закупи от тези модули вентилационните, сте добре дошли. Ако не, целта на вебинара не е да ви продавам нещо конкретно, по-скоро наистина да систематизираме тази информация, защото се надявам, че ви давахме така ни полезни насоки какво да гледате за вашите проекти, кое е важно. Имаше още един въпрос, мисля някъде за облъчване на хранителни продукти. Това също е много често задаван въпрос. Ще ви копираме линкове към норми. Сега във всяка има европейска норма, но и във всяка държава има различни разрешения или не. В България не се облъчват хранителни продукти директно с светлина.
изключения правят, мисля, сухи подправки, да, чубрици и подобни. Там може, но за меса и други продукти хранителни не може. В Европа мисля, че в Германия е възможно и за някои твърди сирена. Има там някаква норма, която допуска. Това ще го има и в общата информация и в обобщението в последствие. Много ви благодаря, че останахте час и 15 минути на линия с нас. И давам ви още 10 минутки време да задавате въпроси, ако все пак не сме успяли. Така, за сертификати. Има различни сертификати, просто зависи кои лампи за кое приложение. За мокро помещение ли ще бъде, по кой стандарт за хранителна вкусова промишленост. Ще ги систематизираме да ви ги опишем. Много често се искат сертификати така, като общо понятие, но те са сертификатите за конкретни неща. Най-често сертификати, които придружават лампите, че не излъчват озон. За тези лампи, които не излъчват озон, разбира се, ако искате за озоновите, там ще е друго. И вече ние от наша страна като доставчик, давайки съоръжението, модула или лампите, вие получавате протокол, с който ние сме замерили предварително техния интензитет. След което, идвайки при вас или биват доставен, вие може да поискате и при вас да бъдат измерени, съответно също е възможно, или се стараем и така в годината веднъж, обикаляме всички наши клиенти, където проверяваме самите лампи, какъв е живота, какъв е останалия интензитет, налага ли се тяхната смяна, защото там, където въпреки, че сме споменали, че не трябва да се включват и изключват или е била експлоатирана неправилно, съответно нейният живот може да свърши на 6 месец или на 8. Тя ще свети, разбира се, ултравиолетово, но няма да излъчва никакви лъчения от спектъра 257. Тоест, реално вие няма да имате дезинфекция с ултравиолетова светлина. За гаранцията, аз казах в началото, беше в началото на вебинара, може би не всички са били още на линия. Господин Заков може да допълни тук. За кое? За гаранцията на лампите и модулите. Да, 10 години даваме на електрониката, тя се покрива също от нашия доставчик Орка GmbH. 12 000 часа работа също бъдат покривани от нас. Тоест, ако са спазени тук тяхните експлоатационни норми, съгласно ХАСП, това също получавате от тук сертификат от гледна точка, когато бъде използван или се избран вариантът с тефоново покритие, т.е. да няма възможност да се разпръснат стъклата. И IP68 също даваме сертификат, че лампите чрез тяхните уплътнения, фланцови модули покриват от 48 до IP68. Пак зависи кой какъв модул, каква лампа ще бъде избрана. Не навсякъде е нужно да имат тефоново покритие или да бъдат напълно IP68. Относно влиянието върху хартия, питаха ни доста тази седмица и също имаше и въпрос за баркод етикети, да кажем на автоматична лента транспортна, в която вървят някакви продукти, тя се облучва, има баркод етикети върху тях, не избледнява. Много време трябва да мине за да избледне нещо и то трябва да минава една и съща хартия много пъти под лампата. Обикновено вие всъщност един документ или един бокс искате да мине един път и да го предадете нататък или да го пипате вие самите. Така че за краткото време престой на хартията в хартияния обект или етикет или документ или банкнота под лампата няма какво да се случи чак толкова. Да, обаче ако също това изделие стои много дълго време или минава едно и също изделие периодично през UV лъчението, възможно да избредне нещо. Пак зависи много от мастила, хартия, много е сложно. Сега тук е въпрос за остатъчна радиация. Лампите те излъчват радиация чрез лъчение. Тоест, ако вие сте близо до лампата, някъде около 40-50 см, едва тогава вие получавате радиация. Тоест, самите лампи не разпространяват радиация вътре в стаята по друг начин. Единствено чрез прякото лъчение на самата лампа, което след 40-50 см то вече го няма.
Затова тези модули, които са на стена и са за въздух, те пречистват самия въздух, който движейки се в пространство, движейки се в стая, преминава през лампата, чрез нейният спектър на лъчение. Ако е на разумната височина, на вас нищо не може да ви се случи. Дори в линиите на опаковане, където няма оператор непосредствено близо до лампата, ние правим различни системи, с които закриваме лъчението. Да, ние и измерваме къде трябва да стои човека и докъде е безопасно. Има модул за измерване, настроен за необходимата радиация, т.е. ако е невъзможно да се бъде сложен този модул, открит тип, отново казваме, на такова безопасно разстояние от оператора, ние се опитваме така да го скрием или така да го направим, за да може той 8 часа да работи по безопасен начин, който е оказан в стандарта по европейските норми. Получаваме така доста позитивна обратна връзка. Радваме се, че е допълнена информацията, която съставихме. Разбира се, темата е много сериозна. Тя не е нещо, което можем в рамките на един вебинар да систематизираме. Относно цени, ще ви дадем материала конкретно да запитате какво помещение, какво искате да постигнете. Не са някакси най-евтините решения нашите, казвам го, но пък са професионални и от-до решения, които ви гарантираме резултатите. Запитайте, нека да видим, защото едно е да правим пакетарна линия, друго е офис, трето е в централна вентилация, трябва да се сметни мощности, брой пури, дали се развалят лампите. Когато са вградени в такива индустриални съоръжения и всичко стои постоянно, електричество постоянно, ние даваме, пак казвам, 12 000 часа живот. 12 000 часа живот, грубо са 500 дена, грубо е година и половина. До 2 години. Може да се развалят, ако нещо не е окей по електромрежата, ако ударите с нещо, ако много неща могат да се случат. Така че говорим за идеалния вариант, там споменахме каква е гаранцията за работа, но има много начини, по които може да счупите наоколо. Ние самите при монтажа също сме чупили, така че случва се. Иначе, когато нещо се случи в първите месеци на експлоатация, ние ще ви я заменим, ще ви обърнем внимание, като има конкретен казус, няма такава вариант ние да не реагираме. Дефекти ние всяка една лампа, преди да бъде инсталирана или изпратена към клиент, за да може да се попълним ние протокола, с стойностите, които тя излучва като интензитет, тя бива тествана. Тоест, ако при нас винаги ще тръгне работеща лампа, все пак това са лампи, те са доста нежни, чупливи, може по време на транспорт да се е случило нещо, въпреки че чрез нашите опаковки ние се опитваме да вземем всякакви възможни мерки, но ако тя пристигне при вас и вие включите и я установите, че е дефектна, имате си гаранционен срок, затова ние работим с фирми, идваме, заменяме без въпроси. Сега разбира се, ако е счупена и вие още при отварянето видите, че е счупена, изпращате снимка и така. Добре, понеже чатът няколко пъти идват нещата малко по-късно при нас, отколкото вие пишете, ние след вебинара всички въпроси нашите колеги са ги записали, ние ще ви върнем дори на някои от вас персонално отговори, така че не се тревожете, няма да останат вашите въпроси така в пространството. Ако няма нещо друго, мисля, че разбрахте всичко, ако няма нещо друго, предлагам да си пожелаем приятна вечер и хубави почивни дни, да се насладим на хубавото време. Да, пак да обобщим, УВЦ лъчението влияе и разрушава и коронавируса, като всички други живи микроорганизми, по същия принцип, по който действа и на бактерии в хранително-вкусовата промишленост. Но обяснихме каква е спецификата при тия технологии, къде могат, къде не могат да се прилагат. Не е средство, което ще ни спре тази епидемия, но е средство, което ще върне нормалността и сигурността в нашето ежедневие, да може да се върнем обратно по работните си места. Много от вас, медицински лица, заболекари, доктори, да сте по-спокойни във вашите чекални офиси. Да, за лекарски кабинет ще ви изпратим много, миналата седмица страшно много модули получиха ваши колеги и получихме много добри отзиви.
вече конкретно за вас, запитайте на имейла, да ви дадем ценово предложение, ще видите и ще се прецените за вас. Пак казвам, целта беше просто да разясниме какво е ОВЦ-то и да сте ние съвестни потребители после, когато избирате решение. Да знаете доставчика какво трябва да ви гарантира, какво трябва да може да изпълни, за да работи това решение при вас, в вашето производство или във вашия обект. Много ви благодаря. Изключваме се. Очаквайте най-вероятно в понеделник от нас на тези имейли, които сте подали, целият този материал, който изгледахте, плюс линкове и други полезни статии. Нашите сайтове и социални мрежи, канали ги виждате, може да ме намерите. Така. Всичко добро. Чао, чао. Приятна вечер. Лека вечер.